Богатата на събитие политическа седмица е към своя край. След свалянето на кабинета с вота на недоверие в парламента и съгласието по темата с френското предложение за Македония, политическите партии вече обявиха, че ще подкрепят и бюджета през следващата седмица. Остава все още неясен въпроса, ще има ли нов кабинет в това народно събрание или ще отидем на нови избори през септември или октомври. Започва Говори сега. Аз съм Майя Костадинова. Ето за какво още ще говорим днес. Ексклузивно. 32 години след плана Трамп. Успешен ли беше българският преход към пазарна икономика и какво ни чака? Говори авторът на националната стратегия Ричард Трамп. След падането на правителството у нас, има ли ново мнозинство в парламента? Ще се приеме ли бюджетът и какво се случи с Македония? Студиото депутатите от Продължаваме промяната, ГЕРБ и още. Какво печели и губи Европа от разширяването, санкциите и войната? Международният секретар на Има такъв народ Димитър Гърдев. Възможни ли са иновации чрез политика? Отговори от евродепутата от БСП Цветелина Пенкова. Българин строи хотел на бъдещето в подножието на ледник в Норвегия. Как ще произвежда повече ток, отколкото консумира първият в света проект? Среща на Детелина Калфова с архитект Ивайло Левтеров. В края на бурната политическа седмица една от партиите в свалената вече коалиция БСП взима решение дали днес да участва в сформирането на нов кабинет в това народно събрание. Националният съвет на партията отчита и дейността на министрите си в сегашното управление на страната. Какво се разбраха на Позитано 20, ще ни каже сега Иво Никодимов. Здравей, Иво! Здравей, Майя! Повече от 5 часа продължава неделния национален съвет на БСП. По темите, които ти каза, буквално преди минути от сградата излязаха Крум Зарков и Петър Витанов. Интересно да се отбележи, че Деница Златева излезе с пост в своя фейсбук профил, в който казва, че единствено изказването на Крум Зарков говори, че има надежда, макар и мнозинството от залата да е приспано от административния си комфорт. Какво точно са решили социалистите, как, по какъв начин и с какъв мандат ще участват в преговорите за съставянето на нов кабинет с първия мандат, който се получи продължаваме проблемата, предстои да разберем на брифинг, който е обявен за 17.30, също и каква оценка дава Националния съвет на партията на дейността на четиримата министри, т.е. лидера на партията, която е вице-премьер и министър на икономиката и индустрията, Георги Гьоков, който е министър на труда и социалната политика, Иван Иванов, министър на земеделието, и Христо Проданов, министър на туризма. Какво още са говорили, разбира се, очакваме да разберем от този брифинг. Ще изчакаме ние, ще проследим и в посвета и у нас. Благодаря ти, Иво Никодимов, наживо от Позитано 20. Разбрахте, резултатите се чакат малко по-късно. В студиото при мен вече евродепутат от БСП Цветелина Пенкова. Добре дошли. Здравейте. Вие идвате от Националния съвет, предполагам. Точно така, да. Ако искате да започнем с новините тогава, да се опитаме да разберем има ли такива или не. Каква беше оценката, която дадохте на управлението на кабинета Кирил Петков и на вашите четирима министри? В конкретика днес разисквахме наистина оценката конкретно на нашите четирима министри. Оценката беше положителна. Обсъдиха се в конкретика наистина постиженията, които те имат в рамките на така сравнително краткия мандат от 6 месеца. Ще акцентирам наистина на социалната политика и силните заложби, които имат те в предложения бюджет на управляващата коалиция, така че това може би един от бих казала и потвърденията и като наш приоритет, може би един от най-силните акценти. Разбирах се, обсъдихме така някои икономически показатели и ръста, който се бележи за първото 3 месече в сравнение с миналата година, който е 4% на този етап. В принцип е редно да се говори с числа, когато говорим за ясно измерими показатели. В сферата на земеделието беше поставен силен акцент от нуждата от така едно стабилно правителство тук нататък, защото, както знаете, голяма част от оперативните програми, които са обвързани с европейски средства, в момента са забавени по много причини и поради натрупването на много кризи в Европа и в целия свят. Така че необходимостта, за да могат, например, земеделските производители да получат някои от тези средства, изисква едно стабилно правителство и от тук нататък. В сферата на туризма също бяха обсъдени успехи.
как са постигнати, например, отпускане на така кредити и заеми с доста добри условия от Българската банка за развитие за туристическия сектор с сериозен гратисен период от 18 месеца, което да помогне на сектора да поеме глътка въздух. Има още много успехи, които няма да изборявам, но наистина... Да разбирам, че сте доволни от работата на вашите министри. Доволни сме, да. Това беше общата оценка на всички, но със сигурност трябва още време, за да се постигнат абсолютно всички приоритети и политики, които са заложени както в нашата програма, така и в желанието на управляващите до момента. Като казвате, че трябва повече време, означава ли, че това, че по втората точка, която обсъждахте днес, вашето решение ще бъде да участвате в опита за сформиране на ново правителство в настоящия парламент с мандата на Продължаваме промяната? Заключението е, че ние ще участваме в консултациите и ще проявим така градивност по отношение на желанието да бъде съставено. С повторен опит, ако мога така да се изразя, работещо правителство. Разбира се, имаме особено така изисквания и специфики, условия, които едва ли ще учудят някого, защото това са нашите дългосрочни политики, които винаги сме поставили на масата, като на първо място, разбира се, бих сложила защита на доходите на българските граждани, мерки за справяне с икономическата и социалната криза, гарантиране на икономически растеж, енергийната криза, разбира се. Тези условия може би сте ги поставили, тъй като в момента се гласува актуализацията на точно бюджета. Точно така, да, бюджета е един от основните, но тук не бива да пренебрегваме много такава детайли. Беше обсъдено освен настоящия бюджет, важно условие и бюджета за 2023 година да бъде прият навременно и да отговаря съответно на очакванията на обществото. Това, което разбираме от премиера в оставка Кирил Петков днес, е, че той ще предложи нов състав на Министерски съвет, в който всички министри ще бъдат същите. На практика това би трябвало да означава, че БСП ще остане със своите хора в Министерски съвет. Предполагам, това вече и в хода на разговорите ще се уточни, но с оглед и на изказването, което цитирахте, и с оглед на оценката, която днес дадохме, така предполагам, че разсъждаваме в правилната посока. Доколко и по какъв начин оценихте по време на вашия национален съвет темата Македония и имаше ли така разногласие по нея? Видяхме, че депутатите в пленарна зала в българския парламент гласуваха в голямата си част въздържал се, не срещу предложението, каквато официалната позиция на вашата партия. Имаше ли разногласие по тази тема? Така, темата за Република Северна Македония наистина се превърна в така основен акцент в нашия политически живот последните две седмици. Аз ще направя едно уточнение. На първо място, държавната политика на България по отношение на разширяването на Европейския съюз и в така конкретика Западните Балкани никога не се е променило. И това е съвсем логично. Защото едно такова разширяване в нашия регион, сами разбирате, че ще доведе до така икономически растеж на общия регион, което по принцип е нещо, което и България иска. Сега, когато говорим вече в конкретика за Северна Македония, е добре да се направи едно разграничение по отношение на цялата процедура. Това дава отговор всъщност на въпроса, който задавате. Това, което се гласува, всъщност предложението, френското предложение, така наречено, беше една добра основа, защото то до голяма степен наистина отразява много от исканията и по-скоро исканите условията, които са поставени от нашата държава. Но то не е всеобхватно по една проста причина. И в него, и в решението, което беше прието в Народното събрание, се цитира така наречен двустранен протокол между България и Република Северна Македония. Това е много важен, въпреки че изглежда процедурен въпрос, това е един документ, който все още не е подписан. А той е ключов и важен за нас, защото там се включва езика на омразата, защита на правата на българските общности в Република Северна Македония, учебния материал, който трябва да бъде адаптиран спрямо изискванията на комисията, която беше сформирана по исторически въпроси. Докато този протокол не е подписан и от двете страни, самото решение, което е предложено от страна на Франция, която председателства в момента съвета, то няма никаква стойност, защото то е базирано на този документ. Не, да, разбираме, ние вече успяхме процедурата... да говорим по темата. Да. Всъщност, предложеното от Франция няма общо с двустранния протокол. Двустранния протокол си зависи от България и Македония. Но така, то се базира на това, то няма как да влезе в сила. Дори в решението на Народното събрание пак се цитира двустранния протокол. Тоест, два протокола, да, само да уточним. Да. Един от 2019, така, който пък урежда историята. Да. И другото, което нека се... Той е разписан, само да направим уточнението. Да, единият е, но този, който е двустранния протокол, в който са ключовите моменти, не. И тук така не знам, защо се забравя едно нещо, което се случи преди няколко години. 2019 година, между другото, Макрон и Франция бяха тези, които блокираха започването на преговорите с Северна Македония с така доста интересни
условности тогава, които въобще не бяха коментирани до преди този момент. Като едно от интересните акценти, които постави Макрон тогава, беше, че не е времето в момента за разширяване, защото с настъпването на Брекзит и излизането на Великобритания това ще създаде допълнителни трусове. Позволявам си да припомня за този казус, защото като че ли в момента така целият фокус е върху България и се разглежда, че България е една голяма пречка за това разширяване. Това не е вярно. Трябваше така и в хода на предходното редовно правителство да бъдат по-добре комуникирани интересите и желанията на нашата страна, за да не се стига до този момент на прибързаност, решение в последния момент. И споменах обструкциите, които Франция имаше преди 2 години, за да демонстрирам, че това не е нещо, което се случва за първи път или някакъв прецедент, както в момента се представя. Беше ли обяснено защо парламентарната група на БСП гласува въздържал се голямата си част? Именно поради тази причина, която обясних, че не считаме, че предложението, което в момента е на масата, отразява абсолютно всички тези неща, които са заложени в двустранния протокол. Можеха да гласуват против, каквато беше първоначалната идея. Да, но трябва да се даде знак, че това все пак е една добра основа за започване на преговори. Тоест няма отстъпление от позицията, казвате. Точно така, да. Тъй като едно от условията в началото, което постави госпожа Нинова към кабинета, беше, че махайки и вдигайки ветото, БСП ще напусне коалицията. Вие казвате, няма отстъпление. Все няма още отстъпление от тази позиция. Просто не гласувате против, а въздържал се. Гласуваме въздържал се, пак повтарям, защото от някъде трябва да се започне. Този процес трябва да бъде разрешен. И мисля, че има достатъчно неща, които могат да се направят дори в рамките на процедурата, за да бъде разрешен. Така че това продължава да бъде нашата позиция. Ние не сме против приемането на Република Северна Македония в Европейския съюз. Нека бъдем много кристално ясни в това. Всички партии в българския парламент казват така. Просто имат забележки по процедурата. Защо според вас падна правителството, госпожо Панкова? Да, това е въпрос, който по принцип според мен даже трябва да бъде зададен в необратен ред, защото когато се иска вот на недоверие, се очаква, че на масата има предложение за нещо по-добро. Защото до голяма степен всички мотиви в искания вот на недоверие бяха опровергани в дебата по време на дебатите в Народното събрание. Аз няма да минавам в детайли по тях, тъй като достатъчно време ги слушахме. Да, достатъчно време отделихме. Вижте, за мен няма обективна причина и нямаше нищо по-добро предложено на масата. Не искам да изказвам и тази популистка теза, но явно имаше притеснение по отношение на бързото задвижване на някои процедури, в които се разкриха изключително много нарушения, които щяха да засегнат определени интереси. И някак си изведнъж ми се струва, че много бързо успяха да се обединят, така казвам, за мен, интересна структура от партии срещу това управление. Но мисля, че достатъчно ясно прозвуча и в общественото пространство срещу какво всъщност се обявиха те. Те се обявиха срещу актуализацията на бюджета, срещу подпомагането на пенсионерите, на младите семейства, на бизнеса. Те се обявиха срещу подкрепата на абсолютно цялата българска общност в момента в ситуация на много тежка криза. За мен това е абсолютно безотговорна политика. Да се иска вот на недоверие в една такава ситуация. Това са сериозни притеснения, които биват комуникирани на нас и от европейските ни партньори. Ние сме в ситуация на война, в ситуация на тежка икономическа, социална, финансова и енергийна криза, а в момента не е време за избори. Смятате ли обаче, че управляващата коалиция допусна грешки? И можете ли да откроите някои от тях? Или смятате, че не всичко е извън управляващата коалиция и причината за това правителството да падне е това, че не искат останалите партии да има бюджет и да се помогне на пенсионерите? Останалите партии със сигурност не искаха промяна в много от структурните модели, по които до момента управлявана е държавата. Няма да влизам в подробности, отново подчертавам. Дали може нещо да се направи по-добре? Да, винаги може. За мен е важно, че все пак до голяма степен имаше коалиционно споразумение, което беше основата на начина, по който се водеха политиките и се взимаха решения. Но някой казаха, че пък няма програма. Не е гласувана това програма. Това е. За мен проблемите, които може би трябва да продължим да работим по-активно и като държава, от тук нататък в политическия си живот, са наистина да има ясна програма. И това всъщност е едно от нашите искани и условия от тук нататък в преговорния процес, да има ясна програма. И също така, според мен, може би координацията между партиите в управляващата коалиция трябва да бъде малко по-засилена на ниво комуникация помежду им и на ниво комуникация, което излиза всъщност пред обществото, за да е ясно кои решения всъщност са решенията на коалицията и кои биха били по-скоро политики на всяка една от отделните партии в тази коалиция. Това е много
необходимо разграничаване. Такива ще има, когато говорим за едни широки коалиции с, бих казала, партии с все пак различни приоритети. Важно е да се прави. Този проблем се наблюдава и в други европейски държави. В Германия в момента управлява коалиция от три партии, социалисти, зелени и либерали. Нали си представяте, че там също те имат една обща платформа, една обща програма и политики, които следват, но все пак всяка една от отделните три партии също има отделни приоритети, за които няма да спре да се бори. Според мен този координационен момент все още трябва да бъде подобрен в страната ни, тъй като аз отчитам, че от тук нататък повечето модели на управление ще са именно в такъв формат, малко по-широка коалиция. Те от дълго време са такива, но явно и за дълго време ще си останат коалиционни. Добре, и защото заговорихме за това дали нещата могат да стават по-добре, могат ли, вие направихте конференция за иновации чрез политика през седмицата, кажете ми какво означава това и изобщо какви са шансовете в България в подобен момент на криза да се създадат все повече и повече иновации, как това може да стане през политиката? Иновациите и технологиите са също са един от секторите, които гарантират икономически растеж. Т.е. когато сме в ситуация на инфлация, голяма част от нея привнесена, именно заради факта, че ние разчитаме повече на внос, отколкото на износ, това са макроикономическите показатели, развитието на икономика в държавата, според мен, трябва да е ключов приоритет. Иновации чрез политика наистина беше заглавието, така, мотото на нашата конференция, защото този сектор определено се радва на кадри, и на, бих казала, на добри условия в нашата страна, но той трябва да бъде стимулиран допълнително. И за да ви кажа някакво конкретни неща... Трябва ли държавата пряко да помага? По някакъв начин да помага, на фирмите? Трябва да помага, затова не случайно и акцентираме върху политика. Аз това, което обявих на форума, че също ще работи за едно общо европейско законодателство за подпомагане на технологичния сектор и в конкретика стартъпите. Но държавата също има своята роля. Когато говорим особено за подпомагане на финансовите модели, които се предлагат на този бизнес. Защото основата на едно прохождащо предприятие по какъв начин то ще бъде финансирано. Тук са необходими, освен европейски държавни средства, каквито са те в момента, са необходими и частни инвестиции. За да се случат те, една благоприятна среда изисква данъчни облекчения и стимулите за тези финансови инвеститори, доста сериозни промени и реформи в съдебната система също така и изкореняване на тези корупционни практики, защото по друг начин ние няма как да привлечем инвеститори в сектора. Но за мен основен акцент също в тази сфера е по какъв начин ние можем да насърчим обмена на опит, на данни, на иновации, на постижения в рамките на целия Европейски съюз. Защото в момента сме изправени пред един казус, че всяка една държава в рамките на съюза се опитва да бъде конкурентно способна с тези си прохождащи предприятия на глобалните пазари. А това няма как да се случи. Трябва да е Европейски съюз срещу Китай и срещу Съединените американски щати, а не България, Франция или Германия срещу всяка една от тези държави. Именно затова поставихме акценти на този форум. И смея да твърдя, че ангажирайки и законодателната изпълнителна власт на европейско ниво и на национално ниво, каквито имаше представители на конференцията, научния сектор и така млади предприемачи, може би ще успеем да постигнем успех. Или по отношение на българското законодателство е важно. Кажете какви са основните промени, които трябва да се осъществят, за да може едни такива стартапи по-лесно и по-бързо да започнат да се регистрират и да работят. Кои са първите стъпки в тази посока? На първо място трябва да дефинираме какво е стартап. И каква е разликата между стартъп и малки и средни предприятия. Защото ако не разбираме, няма как да продължим надолу по листата по никакъв начин. На второ място, според мен, е финансирането, което трябва да бъде основен акцент, защото това дава живот на тези компании. Какви ще са данъчните облекчения, какво ще предложим. На трето място, като тук не ги приоритизирам, разбира се, по какъв начин ще се работи за така осигурителните условия на тези служители в тези нови предприятия, защото ние все пак трябва да защитим и техните права. Тоест, вие казвате, че в момента законодателството приравнява малкия бизнес и средния точно с стартъп. Точно така, те са много различни. Това не е само проблем за България, това е общо европейски проблем. А когато говорим за едно предприятие, което тепърва стартира и неговата идея е буквално на идейна база и проектна база, то все още няма нито реализирани приходи, нито реализиран крайния продукт, то има необходимост от малко повече помощ, както от страна на държавата, така и от страна на финансови стимули. Добре, благодаря ви. Успех желаната и на тази инициатива. Да видим дали БСП ще успее да бъде част и от следващото правителство с мандата на Продължаваме промяната. Светелина Пенкова при нас в студиото, както разбрахте, и премиера днес каза, че състава на правителството няма да бъде променян при вземането на първия мандат от президента. Чуйте какво още добави.
Господин премиер, готов ли сте с проекто състава на нов кабинет на Продължаваме промяната и вие ли сте премиер в него? Това, което сме обсъдили до този момент с изпълнителния съвет на Продължаваме промяната е, че състава ще бъде непроменен за сега. Тази вечер имаме пак среща, но да, ние всички сме много сплотен отбор и продължаваме в същия формат. На мястото на липсващите министри от Има такъв народ? Но не искам да говоря още за отделни министри, защото реално, докато нямаме подкрепата на независими депутати, за които ние се надяваме да продължим все пак да видим дали има такъв шанс, още не искам да влизам в конкретика в самите министерства. Ние ясно заявихме, че има няколко човека, с които не бихме влезли в преговори. Това са самия Бойко Борисов, господин Пеевски и ДПС, господин Костадин Костадинов самия той, както и Слави Трифанов самия той. Доколкото знам, че Тошко Йорданов не може да направи дори една стъпка или едно изказване без разрешението на Слави Трифанов, така че и за съжаление и с него няма да можем да говорим, но с всички други сме готови да говорим. Това, което сме казали е, че няма смисъл за българското общество да влезе в поредна агония, ако зад колисието още може да контролира средствата, които би трябвало да ходят при хората, а не да отиват в няколко фирми, както беше до сега опита от Има такъв народ. Борбата срещу мафията не е само цел. Тя е само инструмент, така че като една богата държава, защото аз вярвам, че България е богата държава, средствата да се изразходват правилно, така че да подобрят стандарта на живот на хората. Ние не сме имали директен внос по никакъв начин от България за Украйна. Не знам какви са тези документи, но съм сигурен, че това, което беше направено от комисията, имаме експорт към наши традиционни партньори, към страни в Европейския съюз, но такъв директен трансфер България-Украйна няма. Благодаря ви. Колеги, благодаря ви. Ще успеят ли от Продължаваме промяната да съставят кабинет в този парламент и ще им стигне ли подкрепата заместник председателят на комисията по бюджет и финанси Венко Сабрутев е тук. Добре дошли при нас. Здравейте. Много благодаря, претърпяхте през последните две седмици. Можете ли да се съвземете бързо и при връчването на първия мандат от президента Радев да съставите действащо правителство, господин Сабрутев? Тези две седмици стана ясно кой е в парламента и коя партия какви интереси защитава. Включително и протестите, които видяхме, именно обединени протести между Възраждане и ДПС, през чийто протест премина лично Делян Пеевски да поздрави протестиращите. Относно дали ще успеем да съставим правителство, ще направим всичко необходимо, за да усвоим втория мандат, който ще ни се даде, всъщност първия мандат. Но няма да бъде лесно. Няма да бъде лесно, защото не просто търсим още народни представители, които да застанат зад идеята, зад България, зад развитието на България. Ами защото виждаме, че традиционни наши партньори така изказват политики, които нали, до момента сме защитавали съвсем различна посока от типа на БСП, който казаха, че ще искат рестартиране на преговорите с Газпром за доставка на природен газ. Вие се позовавате на Румен Гечев, да, пред Нова телевизия вчера той каза това. Това изненада ли ви? Защото това може пък да бъде и удобно за вас. Затова ми е интересно. Смятате, че не можете да имате нищо още повече с БСП, защото Румен Гечев е поискал сключване на договор с Газпром? Не, не съм казал такова нещо. Казвам, че до момента ние сме водили ясна политика за диверсификация на доставките. И казахме много ясно, Газпром може да бъде от тук нататък един от многото доставчици. Което не изключва неговия вариант. Което не изключва неговия вариант за водене на разговори за договор за доставки. Не в огромни количества, но все пак някакви, нали така? Да, но за да може да предвиди историята, трябва да познава, да предвиди бъдещето, трябва да познава историята. Какво показа историята до момента? Няколко пъти едностранно спиране от руската страна на доставките на природен газ за България и доставките се ползват за водене на геополитика. Си реч, този партньор може да бъде само единствено за допълващи количества, но не може да бъде и за основни. Воденето на преговори, според мен, в този момент би имало грешен сигнал към останалите доставчици за това, че България не е сигурна, че иска да направи така необходимата диверсификация. Означава ли това обаче, че вие не виждате БСП повече като ваш партньор? Тъкмо обратното.
Казвам, че БСП е и в момента е партньор, и потенциален предпартньор. Вас ви притесни тяхното искане за това да се подновят преговорите. Трябва ясно да се поставят приоритетите. Ако ще има ново правителство, кои ще са приоритетите, които то ще гони? Антикорупционните мерки, реформата в КПКОМПИ, антифлационни мерки, мерки за развитие на икономиката, брутен вътрешен продукт, повишаване на доходите, външни инвестиции и така нататък. Добре, по тези мисля, че нямате никакви разминавания. Ма дайте за газа, защото стана наистина интересно. Аз мислях, че сте обсъдили с господин Гечев и с госпожа Нинова тези предложения и че всъщност да подновите воденето на разговори, сигурно няма да се окаже проблем за продължаваме промяната. А вие сега казвате, че това е условие от ваша страна. Не казвам, че условие. Казвам, че се появяват сигнали, които до момента не са били коментирани. И те ви притесняват. Разбира се, когато сме вървяли вече 6 месеца по посока диверсификация... Ако това бъде условие от БСП, поставено към вас за реализиране на първи мандат... Не вярвам, че ще бъде поставено като абсолютно условие. Не вярвам. Днес премиерът Кирил Петков обяви, че всички министри при първия мандат, ако вземе и го реализира, ще бъдат същите, ще запазят местата си, няма да има промени. По отношение на министрите от Има такъв народ, обаче какво ще предприемете? Те все пак са в оставка заради оттеглянето на партията от коалицията. Ще ги запазите ли? Водили ли сте разговори с тях? Това предстои да се уточни. Само мога да кажа, че всичките тези основания за повдигане на вот на недоверие бяха абсолютно разбити в пленарна зала. Буквално направени на пух и прах. Стана ясно, че изобщо не става въпрос за лошо развитие на икономиката, на финансите. Си реч, основанията за подмяна на кабинет в условия на отлични показатели, в условия, когато немският финансов министър идва и прави така широка похвала към действията на Българското министерство на финансите, няма основание за подмяна на кабинета. Тоест, как ще, основната си част. Как ще постъпите с министрите от Има такъв народ? Питам ви поради друга причина. Тошко Йорданов днес каза в Българското национално радио, ако не ме лъжи паметта, че нямат нищо против да ви подкрепят отново и да бъдат ваши коалиционни партньори, а колко Кирил Петков не е премиер? Ами, моето мнение е, че ние видяхме много ясно лицето на Има такъв народ. И ако влезем отново в коалиция с Има такъв народ, като Има такъв народ, а не с народни представители от Има такъв народ, които имат ясно желание за развитие на държавата по приоритети, ние чисто и просто рискуваме да се повтори сценарий от преди един месец. Тоест, вие вярвате на всички останали свои партньори и на Демократична България, и на БСП безрезервно? Ние вярваме, освен текущите ни партньори, ще се намерят още народни представители, които ще подкрепят България, развитието на България по приоритети. От кои партии? Нали не очаквате от... Може пък и да очаквате от ГЕРБ. Очаквате ли от ГЕРБ? Моите очаквания са да няма народни представители от ГЕРБ, макар че посланието беше ясно, ако господин Борисов отиде на екзотичен остров, може и да се влезе в преговори с тях. Това обаче, този разговор, който водим, е при условие първи мандат. Получаване и реализиране на първи мандат в сегашния парламент. Как стоят нещата, ако се отиде на предсрочни избори? Вие изцяло ли изключвате възможност да се коалирате с ГЕРБ след евентуални бъдещи избори? Бившият премиер и лидер на партията Бойко Борисов се обяви за дясно центристско управление. Между другото, каже, че се оттеглял и си седи настрани. Бойко Борисов си смени тезите, той си сменя тезите на всеки 5 минути. В едно интервю казва, тея не искам да ги виждам, в друго интервю казва, тея искам да управлявам, в следващото интервю, тази държава не искам да управлявам, нали би обостан държавата ни. Това, което каза господин Борисов, е, честно казвам, последното, което трябва да се взема предвид. Говорейки за продължаваме промяната, ние сме готови за избори и за нас е най-добре в този момент да отидем на избори. Но ние имаме държавническо мислене. Ще направим всичко необходимо да запазиме управлението, да запазиме икономическата и финансовата стабилност в този момент. Ще направим максималното от нас, което зависи, за да продължи работа кабинета, за да продължи работа парламента. Имате ли индикация, че ще успеете тогава да намерите нужните ви? Колко депутати ви трябват? Около 6? Още 6. Нужните 6 души. Имате ли индикация, че ще успеете да намерите? Не ги чакате от ГЕРБ. Може от ДПС да ги чакате или да Възраждаме. Това не може да става изобщо на въпрос. От Има такъв народ, кажете. Очаквате ли 6 да дойдат? Видяхте реакцията на хората. Това е най-важното, което всъщност народните представители от Има такъв народ видях. Видяха, че няма как да си национален предател и да се разхождаш по улиците и да очакваш народна любов. Видяхте реакцията на хората, когато Тошко Йорданов излезна навън да поздрави
протестиращите. Той получи голяма доза народна любов. Надяваме се текущия страх, който има в другите народни представители, качествените хора в Има такъв народ, да бъде преборен, страха да бъде преборен с това, че виждат огромната енергия на площада на тези десетки хиляди души, които дойдоха няколко дена подред да подкрепят правителството и да поискат управлението да продължи. Тоест искате да ги хване срам, да ги хване страх да ходят по улиците, за да могат да дойдат при вас и да подкрепят управлението? Не, това, което казвам, е, че за да може да се пребори страхът, който е в народните представители от Има такъв народ, те трябва да осъзнаят какво те правят. И осъзнаването ще дойде от обратната връзка от хората. Нека да дам добрия пример. Тези петима души, които излезнаха от парламентарната група на Има такъв народ, бяха посрещнати с аплодисменти на площада. Искате ли да чуем Корнелия Нинова веднага след заседанието на Националния им съвет и продължаваме с разговора? Какви решения взехте, най-важното, каква оценка давате на министрите, които представят БСП в коалицията на управленската последните 6 месеца? Националният съвет взе решение с 101 гласа за и 3 въздържали се. Дава висока оценка на министрите на БСП в правителството. Второто решение, което взехме, получихме мандат да водим преговори за съставяне на правителство в рамките на този парламент, ако първата политическа сила Продължаваме промяната ни поканят. Да не участваме в правителство, в което участват ГЕРБ и ДПС, и да не подкрепяме мандат, ако бъде връчен, на ГЕРБ или ДПС. По отношение преговорите с Продължаваме промяната, Националният съвет ни даде и рамка, в която да водим разговорите. С 4 краткосрочни задачи. Първата – подкрепа на актуализацията на бюджета. Втора – приемане на законите за плана за възстановяване и устойчивост. Трета – реформите и проектна готовност, които са необходими, за да влезе плана реално в действие. И четвърта – подготовка на бюджета за 2023 година, за да можем да подготвим и страната, и хората за трудните есенни и зимни месеци, които ни чакат. Дългосрочни политики в областта на социална политика, здравеопазване, образование, култура, наука и спорт, икономика. И изрично записахме да продължим битката за съдебна реформа, за промяна на модела на ГЕРБ, която ние като партия и коалиция БСП за България водим от много години. Ще поставите ли допълнителни условия, които още не са записани в коалиционно споразумение към момента, на масата на преговори при втория кръг на преговори с Продължаваме промяната? Ще разширите ли вашите искания, каквито призиви имаше, например, Крум Зарков и от други представители на БСП? Крум Зарков не призова за повишаване на исканията. Исканията или поне рамката за преговори ще бъде тази, която ви казах. 4 краткосрочни задачи, разписани с срокове, бързи действия и дългосрочните политики в областите, които за нас са приоритетни. Социална, здраве, образование, икономика и борба с корупцията, разрушаване на модела ГЕРБ. Ще поставите ли възобновяване на отношенията с Газпром като някакво условие към продължаването? Освен това, което ви казах, други условия Националният съвет не е поставил в решението си. Казвате без участие. Позицията ни за Газпром е ясна. Изразихме още, когато бяха прекратени преговорите, че това беше грешка. И бизнеса в България, всички работодателски организации имат нужда от евтини и сигурни доставки, за да работи икономиката и индустрията. Няма да условия. Тази наша позиция не се е променила. Към вашите червени линии на ГЕРБ и ДПС, пък Продължаваме промяната, слагат и ИТН. Тогава откъде според вас ще дойде подкрепа за такова правителство? Значи ли, че ще търсите подкрепа във Възраждане? Преговорите ще водят Продължаваме промяната. Така че оставаме на тях решаването на тези въпроси. Ние ще отидем като партия, като коалиция с нашите приоритетни политики. След това ще говорим за лица, за министерства, министри и така нататък. Тоест нямате против да бъдат привлечени хора за по-голямо мнозинство от партии като Възраждане, ГЕРБ? Мисля, че вече ви казах, нашите така решения са ГЕРБ и ДПС не. Премиера Петков беше доста остър и каза, че няма да говори с Слави Трифонов и Тошко Йорданов като изразител на неговата воля. Днес обаче Тошко Йорданов пред БНР заяви, че биха могли да се водят разговори. Вие готови ли сте да работите отново с Има такъв народ?
Сега, не искам да ме поставяте в коментатор на чужди мнения и думи. Изразявам позицията на Българската социалистическа партия на коалиция БСП за България. Ако си спомняте още на предишния национален съвет, ние предложихме... И така, Корнелия Нинова, след националния съвет на социалистите, както разбрахте, 4 условия за разговори с Продължаваме промяната. Е, господин Събрутев, трябва да сте доволен. Чуви госпожа Нинова вашите притеснения за договора с Газпром и подновяване на разговорите и се отказаха да го поставят като условия пред вас. Първо искам да приветствам решението на Националния съвет на БСП за това да подкрепят Продължаваме промяната при връчването на мандата и да влезнем заедно в преговори да съставим нов кабинет. Добре, приветствате ги и сега сте по-спокойни вече. Няма условия, свързано с Газпром. Аз лично не съм имал никога притеснения. А, имахте преди малко, го изразихте. За това имах напомням притеснения само относно изразеното желание от един експерт в БСП за това да се постави като условие рестартиране на преговорите Лидера с Газпром. Лидера редактира експерта и каза, че подобно условие няма да има. Лидера цитира решението на Националния съвет, не е редактирал експерта. Точно така, в което обаче са решили, че разговорите ще бъдат по темата бюджет, законите за плана за възстановяване и устойчивост и бюджета за следващата 2023 година. Минаваме обаче към другите теми. Лена Бориславова, днес началника на кабинета на премиера, съобщи, че прокуратурата проверява договора и с Банката за развитие. Откривате ли нещо притеснително в тези действия? Там мисля, че имаше твърдение за заплата в размер на 14 000. Това бяха медийни публикации. Доколко това отговаря на истината? Не мога да ви кажа какви са стойностите в нечий договор. Дали има притеснения? Що ме стартирала проверка? Нека да изчакаме отговора. Коментарът на госпожа Борислава беше изключително ясен. Да заповядат на проверка. Тоест, вие не откривате нещо притеснително в Абсолютно. Това? Абсолютно. Смятате, че е така напълно нормално? Добре. Кое е напълно нормално? Че е нормално действие на прокуратурата да проверява. Добре, може пък прави да имате забележки. Обаче, за прави впечатление, че прокуратурата някакси не се задейства за големи казуси от типа на КТБ, от типа на магистрали, едни кражби, едни 53 милиона изтеглени в брой. Как ви се струва? Няколко души да изтеглят в брой 53 милиона. Да ги в чували да ги изнесат. Има проверки. Прави проверка на Лена Бориславова за нейния си личен договор. И по тези, между другото, казвам си също има проверки. Да, да. А от кога чакаме решение по казуса КТБ? Добре, колко да години? Да 4, 5? Колко ще чакаме и по проверката за договора на Лена Бориславова. В момента обсъждате промените в бюджета между двете четения. Има ли нещо, което коренно се различава? Вече всички казаха, че ще ви подкрепят. Даже слушахме Борис вчера каза, каквото и да предложат от Продължаваме промяната, ще го подкрепим. Както казах преди малко, мнението на господин Борисов се мени като женското настроение. Всяка една минута. Аз лично, като заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси, не видях да има подкрепа от която и да е партия извън тройната коалиция. Всъщност видяхме едно обединение на новата четворна коалиция. Видяхме опит за вкарване на няколко милиарда лева допълнителни приходи, без ясна обосновка откъде ще дойдат. Ще дойдат от някъде. Видяхме опит за вкарване на няколко милиарда допълнителни разходи. За какво? За естествено набавяне на избиратели. Аз лично не споделям... Това в коя сфера само уточнете? Какво ли не? Подоходът на политика. Ще вдигнем заплатите на половин България, на цялата администрация. При случай, че държавата няма възможност да го направи в този момент. Но в същото време огромна критика за това, че повишихме пенсиите. Няма да забравя изказването на ДПС, едва ли не какво сме били лошо направили с това, че вдигаме пенсиите и за това, че вдигаме максималния праг. Трябваше да поемем отговорност там някъде в заседанието на Комисията по бюджет и финанси за това, че наистина го правим. Не случайно, трябва да знаят българските пенсионери, не случайно толкова години са държани на такива мизерни доходи. 170 лева минимална социална пенсия. Живот с 5-6 лева на ден. Абсурдно. Това е абсурдно. 5-6 лева на ден за храна, за лекарства, за справедлив живот, за комунални услуги. Въпросът е дали бюджетът може да издържи обаче и разчетите в него, дали са достатъчно сигурни. Тази надбавка от 60 лева COVID надбавката, дали трябва да е за всички или само за най-уязвимите. Тези разговори ги слушахме дълго в пленарна зала. Надявам се категорично на финала да вземете решение, което хем да не застрашава стабилността на бюджета, хем и пенсионерите да получат повече. Стабилността на бюджета не е нарушен. Има достатъчно пари в хазната. Спрени са изключително много течове, кражби. Изведнъж се появиха много пари в държавата.
Това ни даде възможност да вдигнем доходите на най-бедните, а също време най-заслужилите хора в тази държава, и това са нашите родители. Не може ти да имаш 50 години трудов стаж и да взимаш 300 лева пенсия. Това е обидно. Добре, това не е предизборно, обаче казвате, това няма да бъде предизборно, само исканията на останалите партии са предизборно. Първото дигане на пенсиите беше февруари месец, веднага след поемане на мандата ни при изготвянето на държавния бюджет. Тогава още тогава казахме, че при актуализацията ще направим още едно вдигане на пенсиите. Това не е предизборно. Това е подоходна политика, която ясно казах, може с поемането на мандата. Ще извадим пенсионерите под линията на бедност. Добре, да надоспеете. Имате вече обещания от всички, че ще ви подкрепят. Към финала на разговора цените на бензина, няма как да не ви питам, и на горивата. Всички виждаме, че тези 25 стотинки на литър, които очакваме вече с нетърпение да приемете в бюджета, за да можем да се възползваме от тях на бензиностанциите, отдавна обаче бяха компенсирани сякаш от търговските вериги. Какво стана и защо не успяхте да повлияете по никакъв начин на този процес на растеж на цените? Така, господин Петков не е човекът, който определя цените в България. Нито правителството, нито парламент. Органът в България, който регулира нерегулираните пазари, какъвто е пазара на горива, това е Комисия за защита на конкуренцията. Независим орган. Тук въпросът е, защо Комисия за защита на конкуренцията работи с широко затворени очи? Защо тя не направи необходимото да си влезне в ролята и да направи реален секторен анализ и да наложи глоби при необходимост на търговците на горива? Нека само да припомня на вашите зрители. По смисъл на закон за защита на конкуренцията, комисията има право да налага глоба в размер на 10% от годишния оборот. За петролна компания това означава фалит. Сиреч, законови основания има за проверки, има строг закон и нулево изпълнение. А защо? Нека кой е председателя на комисията за защита на конкуренцията и зададем въпроса защо наистина тази комисия нито се сезира от думите на Делян Добрев, нито прави нещо реално в посока. Вие можете да я сезирате. Кои сме ние? Правителството може да я сезира. Точно така. А защо комисията при условие, че във всеки един момент се говори за това нещо? В медиите това е най-гореща тема. Защо не, тя не се самосезира? Не, то улицата като тръгнеше най-горещата, просто и на самата бензиностанция. Няма потребител, който да не усеща ръста на цените. Аз задавам въпроса, защо председателя на комисията, който е майката на народния представител господин Ненков от ГЕРБ, не направи необходимото така, че КЗК да влезне и да регулира този сектор? Защо трябва потребителите да бъдат изцеждани? Защо този орган работи? Защо в последните минути на мандата на ГЕРБ се увеличи мандата на Комисията за защита на конкуренцията? От 5 на 7 години. Вие нямате ли механизъм, с който да поискате прекратяване? Ние стартирахме процедурата в парламента, отворихме процедурата за промяна на закон за защита на конкуренцията и смяна на състава на комисията, след което стана този преврат. След което статуквото в лицето на ГЕРБ, ДПС, Възраждане и Има такъв народ, превзеха парламента, взеха управлението и свалиха правителството. Това е една от причините правителството да падне. Защото ако бяхме сменили ръководството на КЗК, нямаше олето да продължи да бъде 6 лева на литър. От 2 на 6 лева да се качи за една седмица. Нямаше горивото да бъде 3,50. Нали си сещате? Хайде, отговор от ГЕРБ ще го чуем след малко. Много причини изброявате вие за така западането на правителството, като се започне от борбата капитан Андреево. Борбата с спирането на течовете. Това е причината. Статуквото и мафията спря да има огромен поток на финансов ресурс към тях. Това е причината. Благодаря ви за този разговор. Ванко Сабрутев, депутат от Продължаваме промяната при нас. Продължаваме само след минута. Ексклузивно, 32 години след плана Трамп. Успешен ли беше българският преход към пазарна икономика и какво ни чака? Говори авторът на националната стратегия Ричард Трамп. И още, какво печели и губи Европа от разширяването, санкциите и войната? Международният секретар на Има такъв народ Димитър Гърдев. Българин строи хотел на бъдещето в подножието на ледник в Норвегия. Как ще произвежда повече ток, отколкото консумира първият в света проект? Среща на Детелина Калфова с архитект Ивайло Левтеров. Депутатът от ГЕРБ Христо Гаджев вече е при нас. Добре дошли. Здравейте. Чухте ли какво каза господин Сабрутев преди малко?
КЗК с нейния председател като комисията, която трябва за защита на конкуренцията да проверява защо цените на бензина са толкова високи и растат всеки ден по бензиностанциите, не си върши работата, а те свързват назначението там пряко с ГЕРБ. Първо, господин Събрутев и колегите от Продължаваме промяната, е хубаво да прочетат поне законите и устройството на различните органи в държавата и на различните агенции. Комисията за защита на конкуренцията излезе, между другото, с не едно и две становища, след като станаха ясни цените на и нашите сигнали за завишените цени на петрола и на дизела, и каза много ясно. И то е така по закон. КЗК не проверява цените. Не проверява, защото една цена е така образувана. Ценообразуването. Проверява дали има картел, дали има еднакво размер на цените, дали има договорка в това или не. Тази работа за определяне на цените има ли спекула, така наречена, един от основните приоритети на госпожа Нинова. Впрочем, агенцията за защита на потребителите, която агенцията продължава да съществува, за председателя стана заместник министър със същия ресор. Така че пак е в отговорностите на правителството. И както винаги сме виждали в кампания, особено по празници, как проверяват за завишени цени, защо го проверяват Комисията за защита на потребителите, а не КЗК. Ами просто, защото това е функцията на Комисията за защита на потребителите. Така ли е, човече, глобата, която КЗК може да наложи в пъти по-сериозна и доста по-така... Но тук е задача да се види защо самото правителство и Продължаваме промяната вече един месец близо крият какво се случва с цените на горивата. Ние в началото на юни предложихме... Но защо да крият? Те говориха много ясно. Те казаха, че няма как премиера да определя цените на горивата и по никакъв начин той няма отговорност. Премиера лично не ги определя. Има си инструменти на държавата, които проверяват има ли спекула или не. Дали дори имаше едни табелки, които видео табла на Министерство на економика, които уследяха за тази спекула. Впрочем, като се говори за цената на олиото, там е Комисията за стоковите борси и тържищата, пак с принципал министъра на економиката, която следи дали има спекула и изкуствено завишаване на цените извън пазарното. Преди 3 седмици сме внесли проект за създаване на временна комисия, която да обследва точно това. Как се случват цените на горивата и защо при положение, че България купува евтиния руски нефт, постоянно, да отворя още една скоба. Правителството беше готово да наложи вето на 6-тия санкционен пакет срещу Русия, само и само България да продължи да купува руски петрол. И България продължават да не говорят за това нещо. До края на другата година, да. А този руски петрол е с между 20 и 30% по-евтин от Брент. А цените на България на колонка са като цени на Брент. Къде отива разликата? Ние сме направили една анализ. 1 лев е завишена цената на горивото спрямо това, което трябва да бъде. И къде отиват това? Къде са митници, които имат отговорност да следят какво влиза в рафинерията? Къде е НАП? Къде е агенцията, комисията за защита на потребителя? Къде е Министерство на финансите? Къде е Министерство на економиката? Защо не действат? Добре, искате ли да минем към политическите теми? Днес премиера каза, че няма да говори с Бойко Борисов за съвместно управление. Виждате ли вие обаче възможност да се разберете сега? Сякаш ние сме го търсили, господин Петков. Сега едно нещо, което трябва да си отговорят първо от Продължаваме промяната и да си напомнят една стара притча. По-добре първо извади треската от своето око, преди да търсиш градата от окото на ближни. Нека помислим всъщност кой иска да се коалира с Продължаваме промяната. Единствено БСП и Демократична България. Никой от нито една от другите от парламентарно представените, нито дори от тези, които са извън парламента политически сили, не искат да имат нищо общо с тях. Бихте ли приели обаче покана на Продължаваме промяната за разговори в този парламент, така че не искат да си говорят с вас? Не, за какво да го говорим въобще? Ако няма Борисов, могат и да размислят. Ако няма да Борисов, ако го няма Петков и така нататък. Борисов си е председател на партия ГЕРБ. Той не е член на Народното събрание, но продължава да си води партията и смятам да я води изключително добре. В крайна сметка, дали ще има преговори, отговорно по принципа да се всички парламентарни групи да говорят. Ние няма какво толкова да говорим и Продължаваме промяната, защото те показаха през последните 7 месеца управление, че първо са неадекватни, а второ не знаят въобще как работи тази държава, включително и съдебна реформа, не знаят как да направят. Защото още веднъж само едно нещо да репликирам господин Събрутев, който питаше кога прокуратурата ще си свърши работата по КТБ. Делото за КТБ е в съда, който те закриха. Специализираните съдилища, които те закриха, които от 1 юли престават да съществуват и никой не знае как ще продължи делото за КТБ.
нали, делата по принцип трябваше да продължат, само никой че не знае как други, ще продължат. Други съдилища. И никой не знае, няма разпределение, няма кои съди, кои, т.е. съдиите от специализираните къде ще бъдат предназначени. Има единствено и само хаос. Все неща, които... И това ще спъне, разбира се, всички тези дела, за които господин Сабрутев правилно пита какво се случва. Но благодарение на тяхната съдебна реформа, това и всички останали знакови дела отидоха в канавката. А ви хубаво сега се нападат едни и други. Обаче, Борисов каза, че иска дясно-центристка коалиция. Ако спечели ГЕРБ изборите, ще се бори за това. Вие кои партии виждате в дясно и център, освен продължаваме промяната, демократична промяната, не виждам какво има много дясното. Вие къде ги определяте? Те са ляво-либерална партия, включително и в европейския спектър се центрират там. Така че не виждам какво има дясното на продължаваме промяната, особено като гледам бюджетите, които вкарват, вече втори бюджет, който вкарват. И между другото, тук основният въпрос... Изказването на Борисов имаше и със социален окон, т.е. той си отвори вратичка и още... И нека да видим основният въпрос, който ще бъде сега на дебата на бюджета, който предстои тази седмица, е откъде ще се намерят липсващите 4,7 милиарда за пенсии до година. Защото в момента тези пари липсват. За какво става въпрос? Увеличението и индексацията на пенсиите за сега в бюджета е предвидено да дойде с 1,3 милиарда основно от плана за възстановяване и устойчивост. Тоест европейски пари, което няма как да е устойчиво. До година, според анализите на правителството, 3,4 милиарда ще струва само индексацията. Отделно трябва да се върна тези 1,3 милиарда, защото те са все пак за проекти по ПВО. Тоест 4,7 милиарда дупка от 1 януари трябва да се запълни. Някой трябва да обясни как ще стане това нещо, защото този бюджет, така както е направен на принципа ден да мина друг да дойде буквално колкото ви избута на годината и до година ще го да се оправят следващите. Вие вече го обявихте, че ще го подкрепите. Ние сме днес и нашите променени да. И предложения, за да може да стане по устойчив начин. Така че да има как да се случи. Но заявихте, да случи че ще го подкрепите. Ще подкрепим и ние сме внесли да наши предложения за увеличението на пенсиите, как те да станат по устойчив начин, без да се отваря такава бездна в бюджета. Добре. Вие сте обаче и заместник-председател на комисията по отбрана в парламент. Искам само да коментирате една част от документ, която беше разпространена в последните дни. В него се говори за така пренасочване на оръжие от Афганистан за Украина. Само да кажем, че не става въпрос за много малка част от документ, която така беше на една снимка, разпространена в социалните мрежи, мина дори през началника на кабинета на президента, така че той я сложи без да уточнява за какво става въпрос. Вие запознат ли сте с този документ? Има ли подобно нещо като пренасочване на доставки на български оръжия от Афганистан към Украина? Да кажем, че премиера в оставка вече каза, че няма такова нещо. Конкретно с въпросния документ не съм запознат. Но като цяло България последните няколко месеца е от основните доставчици на оръжие за Украина. И със своите изказвания министър-председателя не простреляме и направо екзекутира госпожа Нинова. За какво става дума? Да прочетем закона. Закона за боеприпасите излишно казва, че трансфер на боеприпаси и оръжие, т.е. продажба вътре в Европейския съюз, за страни вътре в членки на Европейския съюз, е вътрешно общостен. Той става единствено и само с подпис на министъра на икономиката. Без междуведомствена комисия, без служби и така нататък, само с подпис на министър на икономиката или от него упълномощено лице. Сега има един тук друг тънък момент, който казват министър-председателя, че ние България изнася за Полша, Чехия и Словакия основно. Сега, България не изнася за държавите и за правителствата на Полша, Чехия и Словакия. А за частни фирми? Изнася за частни фирми. И има една друга огромна лъжа, че нас не ни интересува къде ще отиде това оръжие, след като ни се изпълни дупни фирмата, продаде една друга фирма в тия държави. Напротив, закон е императивен. Трябва да е ясен крайният потребител. Не кой ще е търговец, не е фирмата на коя фирма. Кой ще го получи накрая? Това е изрично и записано в закон. Защото представете си, примерно, всичко това оръжие попадне в терористи. Нас не ни интересува как го продавам. Примерно всичките зенитно-ракетни комплекси, преносими, които се продават в момента, извън попаднат на терористи, те почнат да свалят пътнически самолети. Това е изключително строго регулирано. Това не е за първи процес. Път българско оръжие и в Сирия, както вече сме говорили с вас, и винаги е ставало ясно и е било ясно, и държавата е знала къде ще отиде в крайна сметка оръжието. В същия случай в момента ние държавата много добре знае, че всичко това оръжие отива в Украина. Ами обясненията са, че ние все пак така продаваме на други държави. А те не се ли зачудват тези държави или по-скоро не държави? Ние не продаваме на държави, пак казвам, ние продаваме на фирми. А да, тези фирми е. Откъде си намират средствата при положение, че откъде са вече парите, които са с договорите сключени за оръжие и боеприпаси последното 3 месеца, вече надминават 2 милиарда. Това е огромен ресурс.
Някой не се ли зачудва откъде тези фирми имат тези пари? Откъде, на къде ще отиде всичко това оръжие? Това е огромен ресурс за оръжие. Вие от ГЕРБ нали бяхте за доставката на оръжие за Украина? Ние нямаме никакъв проблем това да се случва, но да става по ясен и прозрачен начин. Защо се прави този партизански модел в момента? Поради две причини. Първо, за да не се дразни госпожа Митрофанова и нейното прокси в кабинета госпожа Нинова. За да не стане ясно, че ние продаваме оръжие на Украина и това да става под маста. Ако става нещо под маста, то става с комисионери. И вървят комисионни. Това е огромният проблем. Че оръжието, което се продава в момента в България, се продава с корупция, която се генерира от това правителство. Но защо да е с корупция, като е между две частни фирми? Защото тези две частни фирми минават през посредници, които получават разрешенията, въпросните, които се подписват от министъра на економиката. Тези посредници къде се намират? Защото не продават производителите. Чакайте се, тези посредници къде се продават? Продават. Да, но става въпрос за частни фирми. За какво има посредник на частни фирми? Иска да кажа, че на частната фирма и трябва посредник, значи, за да получи разрешението ли? Производителите не продават. Да, пример, преди време с едни гранати за гранатомет, които не ги продава производителя на гранатите, той ги е продал на посредник, който ги продава на полска фирма, която полска фирма, между другото, е военен доставчик не на полското правителство, а на украинското правителство. И това се видя с 15 минути, между другото, проверка в интернет на документите. Така че не знам какъв due diligence или проверка правят в Министерство на економиката, но очевидно за всички, и то е правилно, трябва да отива оръжието и ние подкрепяме Украина. Но защо се правим на ударени? Това е огромният въпрос. Вие бихте ли разрешили официален така износ на оръжие за Украина, ако вземете властта или ако по някаква форма участвате ГЕРБ в нея? ГЕРБ не е предложение, което не само да продава оръжие, но и да сега предоставя оръжие. Аз говоря за бъдеще време. Ако след като веднъж сме направили тази крачка, значи ние сме го предложили вече веднъж. Тогава, между другото, продължаваме промяната. Внесох това нефелно решение накрая, за съжаление, което излезе за подкрепа на Украина, което реално саботира всякаква подкрепа за Украина. Ми още чакаме да видим и украинското зърно, и бронемашините, които ще се бронебойните машини, които ще се ремонтират в български заводи, и всичко това остана една голяма химера. Единственото нещо, което беше направено това проект, този проект за решение, беше за да може да се спре държавата, да може публично да подпомага Украина. И това беше дело на този министър-председател и неговата партия. Кажете, почувствахте ли се прекалено засегнати? Интереси на ГЕРБ, на фирми и на хора, свързани с политическата партия, бяха ли засегнати? И това ли е една от причините вие да внесете вашия вот на недоверие? Чухме и господин Събрутев преди малко, който избори ред причини за засегнати финансови интереси. Малко на ситуацията, когато и накривата ракета и космоса ви пречи. Не, категорично никакви финансови интереси или каквито и да е интереси на ГЕРБ не са засегнати с вота на недоверие. ГЕРБ не е подкрепила това правителство от самото му съставяне. Функцията на оцеляване на едно правителство е много проста и го пише наистина в учебниците по политология за първи курс. То е да имаш мнозинство в парламента. Ако имаш мнозинство извън земята, не могат да ти съборят правителството. Когато една партия каза, че за нея е достатъчно, правителството падна. Вота, който ние внесохме, беше вот за икономика и вот и за публичните финанси на държавата, които очевидно и по джоба всички виждат, че не върват добре. И заради това го внесохме. Сега, че вече те нямат подкрепа в парламента, означава много просто, че тогава правителството пада. Когато няма да една от четирите партии се оттегли. Другите две партии защо продължават да го подкрепят, си е тяхна работа. Математическите сметки са ясни. Въпрос беше дали... Но това е основната функция. В момента, в който... И то, между другото, сигналите, че не искат да се махат от това правителство, да са от вчера. И ние по никакъв начин нямаме нещо общо с тях, но то в публично, то е видимо в залата, то се вижда. Колко пъти Ива Митева се е качвала до Никола Минчев на трибуната? Нито веднъж. Колко пъти са им вървяли законопроектите? Колко пъти? Впрочем, между другото, за КПКОНПИ, голямото пресъдебна реформа, ще цитирам само Атанас Славов, уважаваният от мен колега от Демократична България, който каза, че закона на ПП е 90%, между 80 и 90% настоящия закон. Ето, това е цялата съдебна реформа. Добре, не сте се засегнали лично от предприяти действия от страна на правителство. Не, че някой очаква да кажете, че сте се засегнали, ако има такова нещо, но все пак е важно да се зададе въпроса. Борисов обяви, че бюджет, който трябва да приемете в сряда, за да има все пак пари за пенсионерите от 1 юли,
е лош, обаче каза, че ще го подкрепи. Едно от обясненията му беше, че не иска да остава служебния кабинет на президента Радев, ако има такъв, без пари. Промени ли се отношението на партията ви към президента Радев? Не, отношението на партията и на ГЕРБ към Румен Радев сме го изказвали многократно. А сега това, че тези, които го подкрепяха и агитираха за него през предизборната кампания, сега вече не мислят по същия начин, си е техен проблем. А колкото до самия бюджет, ами той бюджетът, че е лош, защото ако видите самите антикризисни мерки, те вече са устарели. Самата цена, 25 стотинки прословути. Ако погледнете цената на дизела, примерно преди една седмица, беше 3,30, сега е 3,60. Тоест ние да го приемем, ще върнем евентуално някакви цени от преди една седмица. Тоест какво ще помогне вече? Добре. Благодаря ви много за този разговор. За кратко сега ще оставим политиката, за да ви отведем в един хотел, който ще произвежда повече ток, отколкото ще консумира. Това не е научна фантастика, а проект, който ще стане реално след 2 години в подножието на ледник в Норвегия. Зад него обаче стои българин. Как ще работи първият света хотел Електроцентрала? Детелина Калфова ни среща с архитект Ивайло Левтеров. Така ще изглежда първият хотел в света, който ще произвежда собствения си ток. Затова го наричат и хотел Електроцентрала. Ще консумира и с 85% по-малко енергия от стандартен хотел. А 60 години след пускането му, Сварт, както е името му, ще е произвел повече енергия, отколкото е консумирал. Ще е разположен на норвежкия арктически кръг в подножието на втория по големина ледник в страната. Изпълнителен директор на проекта, който спечели вече няколко престижни награди, е Ивайло Левтеров. Учил е архитектура в Съединените щати и работи по проекти за луксозни хотели в цял свят. Ивайло, изграждате първият енергийно позитивен хотел в света. Какво конкретно означава това? Да произвежда повече енергия от това, което е необходимо за самото му построяване, както и за оперирането на самата сграда като хотел и всички тези неща в процеса на периода му на живот, което горе-долу е изчислено в порядъка на 60 години. И начинът, по който изграждаме сградата, и цялата енергията прежда от слънчева енергия, като същевременно обхващаме и много други аспекти, като самата топлина излъчвана от хората, рециклирането на хранителните продукти, включайки и отпадъчните продукти, които също обхващаме енергията от тях, за които да вляза за както за климатичните инсталации, така и за другите неща, свързани с оперирането на една сграда. Особено в хотелския сектор, там са доста други сегменти, включайки кухня и много други ресторанти, спа-центрове, в които всъщност има много голямо хабене на топлина и на енергия, която може да бъде обхваната и върната обратно в производството на енергия за самото съществуване на сградата. Ивайло се надява чрез този проект да революционизира хотелската индустрия, като покаже как тя може да бъде максимално устойчива. Да покажем, че нещо може да бъде изградено, което да е полезно за мястото, а не да бъде вредно за него. Като се надявам по този начин да възбудим повече интерес в самата индустрия, като такава с други бизнеси, хотелски вериги, и сме вече предприемачи, строители, в които да се започне да се мисли по един по-иновативен начин по отношение на сградите, да бъдат енергийно позитивни и най-вече въглеродно неутрални. На какъв етап е в момента изграждането на хотела? За съжаление, с COVID и с хилядите други промени в света, малко се забавиха нещата. Трябваше да сме започнали строителството 2021 година, но за съжаление се забавиха, така че започваме септември тази година. Надяваме се завършването да е до средата на 2024-та. Хубавото на COVID беше, че всъщност предизвика голям интерес на индустрията като такава от технологична гледна точка и на самите потребители, а и хотелските вериги да се замислят по този начин. Не бяхме толкова извънземни за тях, както го беше преди това, и в един момент интереса се пообърна, което е един плюс за нас, че всеки говори вече на нашия език и можем по-лесно да стигнем до целите, крайните цели, до които се нуждаем по отношение на строителството, но и на вече на велоперирането.
Както вече се обяви, ние сме в април месец подписваме официален договор с Six Senses, хотелската верига. Дизайнът на Свард предлага на гостите възможност да се насладят на панорамна гледка. Всички помещения са проектирани така, че да бъдат максимално огрени от слънцето през деня. Покривът ще бъде покрит с слънчеви панели, а заради белите нощи се очаква производството на енергия от фотоволтаиците да бъде значително. Фасадата пък ще осигурява изолация през зимата, но и охлаждане през лятото, като така нуждата от климатици отпада. Какви очаквате да бъдат основно гостите на този хотел? Ежедневно получавам може между 50 и 100 имейла с хора, които вече искат да правят резервации за последните 2 години и половина. Групата от хора, интересът е много голям и на много различно ниво. Хора, които имат интерес за запазване на природата, интерес към тези неща. Но поради простата причина, място, в което се строи Норвегия, локацията, а и за да постигнеш един такъв проект, първоначалната входяща цена ще е доста по-висока. Все още нямаме крайни цени, но предполагам порядъка между 800 евро нагоре на вечер е стартиращата цена на хотела. Това е дестинация, която е целогодишна, има 2 силни високи сезона с сиянията, за което през зимата и лятното време, естествено, така наречения Midnight Sunshine, приключенският туризъм, свързан най-вече с катерето на глечера, с плуването, с риболов. Може ли този модел наистина да бъде приложен и другаде? Принципно да, и това ни е основната идея, че всъщност нещо, което прави иновацията, свързването на вече доста съществуващи принципи и начин на работа. Нали, самия факт, че ние изграждаме сградата изцяло на база сглобяеми строителство, което е доста популярно от 60-те години, а и типа пасивни сгради са доста популярни вече напоследък, но въпросът е на дизайн. Има ли потенциал подобен проект и в България? Разбира се, че може, има толкова много места, в което тези неща се случват, даже дали е на морето или на планината, и в градски условия има потенциал, е много голям, както казах, важно е желанието. Разликата между много от общностите и най-вече държавите е, че Норвегия е доста напреднала в това отношение. Те са прекалено зелени в начина си на мислене, начина си на живот. Това ли е вашата визия за хотела на бъдещето? Хотела на бъдещето за мен трябва да има 3 основни компонента, което едното е устойчивост, другото е образование на самия гост. Бъдещето на хотела като такъв не е само една стая, в която да отидеш на почивка. Трябва да има нещо повече като преживяване. Това всеки един от нас го търси, като отидем на почивка. Европейската комисия предлага до 2030 всички нови сгради в Европа да бъдат въглеродно неутрални. Това първо постижима цел ли е и как би се отразило наистина на индустрията според вас? Мисля, че нереално като цяло да бъде постигнато специално за абсолютно всички сгради, да. Но целта не е тази. Целта е по-скоро да се промени манталитета на обществото като такова и най-вече на бизнеса като такъв. Голямо перо е всъщност финансирането на един такъв тип проекти. Когато вече се промени менталитета и на самите финансови институции, било банки или частни фондове, каквото и то да било, започна да гледат върху този тип проекти с малко по-отворени лица, с малко по-отворено виждане. Но в един момент, в когато самите институции решат, че за да бъде финансиран, да ти трябва да бъдеш такъв проект, просто то ще се получи поетапно цялото това нещо. Наблягаме страшно много на така нареченото обучение чрез преживяване в хотела, защото когато нашия гост види ползите от това нещо, той ще иска да бъде в такива хотели, ще иска да бъде в такива места, ще иска да принесе този опит в личното си преживяване в неговия собствен дом. И това ще се наложи промяната чисто психологическата, в която бизнеса трябва да се промени. До когато хората нямат нужда от това нещо, много ще е трудно да се наложи като цялостно на пазара. Ще успее ли иновативният проект на българина да промени глобалната хотелиерска индустрия, предстои да видим. Поглед към външната политика на страната отправяме сега. Остра беше реакцията по френското предложение за Македония от партия Има такъв народ. Какви проблеми провидяха в него? Има ли опасност за страната ни? Международният секретар на Има такъв народ, дипломата Димитър Гърдев е тук. Добре дошли, господин Гърдев. Здравейте, благодаря за поканата. Много твърда беше позицията на Има такъв народ. Също така нареченото френско предложение, за кратко го наричаме така, за да не обясняваме дългите наименования. Защо? Вижте, нашата позиция винаги е била такава. Аз може би съм омръзнал и на вас и на вашите зрители, тъй като най-много съм говорил по тази тема от името на партията и 3 предизборни кампании. Общо взето, моето мнение е ясно. То съответства на позициите на партията.
не само притеснението в нашата партия, притеснението видяхте, че има такова и в президента, също в партия Възраждане, в БСП също. Така че има някои неща, които не могат да бъдат така лесно пренебрегнати. И най-вече това са наистина гаранциите, които България трябва да получи за изпълнение на такива позиции, които са потвърдени с декларация на парламент, с рамкова позиция на Министерски съвет, с консултативен съвет по национална сигурност. Все такива съвещателни консултативни съвети, такъв орган, но все пак, между другото, там излизат само с решение, което означава, че абсолютно всички партии са се обединили около тази позиция. Това са консенсусни такива за нашето общество позиции, които в крайна краща нашата партия твърдо устоява. Но вижте, никой не може да каже, дори между другото от тези, които мои колеги и партии, които казаха, че това предложение е добро, те не могат да бъдат сигурни дали ще бъде такова. В крайна краищата тяхното мнение е 50% вярно, 50% не. Защо? Всичко зависи от това какво ще последва, как ще бъде изпълнено, по какъв начин. Всичко зависи евентуално от двустранния протокол, който трябва да бъде разписан. Въпросът е какво и доколко България може да защити своите позиции. В него говоря за втория двустранен протокол, който още няма подпис. Първия е ясен. Да. Предложението, заключението и двустранния протокол трябва да върват в пакет. Това са трите документа, които задължително трябва да бъдат разглеждани като такива, да не бъдат отделени един от друг. И в това е и моята теза. От тук нататък работата продължава. Нашата позиция на нашата партия ще продължава да е такава. Независимо кой ще бъде на власт, независимо какво правителство ще дойде, дали служебно, дали редовно и на изборите също, основната ни задача е ние да контролираме абсолютно изпълнението на всичко, което и ние сме поели като програма, ни което смятаме за най-важно за устояване на интересите, националните интереси на България. Включително като цяло, в договора защитени ли са интересите? Не говорим за протокола, а за това, което е предложено от Европейския съюз като цяло и от Франция като страна председателстваща. Там, според вас, добри ли са нещата? В преговорната рамка, затова казвам, че тя не може да бъде отделена от протокола. Има някои неща, които като, например, изискването за включването на българите като държавотворен народ е едно от нашите изисквания преди началото на преговорите. Да, може би президент Радев каза, че само вие на консултативен съвет от Има такъв народ сте защитили тази теза да съществува и да бъде записано в Конституцията. Никой друг и коментира, че е по-лесно да увери в това французите, отколкото българските политици. Да, и нашата позиция беше това да се случи преди началото на преговорите. Ние пак ще държим това да се случи преди началото, преди старта на реалните преговори. И затова казвам, че позицията на партията продължава да бъде изключително фиксирана върху този важен за страната ни, естествено, на ни момент. И другото, което е, вижте, много се спекулираше, страшно много хора, които не искам да давам квалификации, но за първи път се сблъскат с тази тема. Всички имаха мнения. Изведнъж нещо като за външната политика, за футбол, всеки има мнение в България. Но мисълта ми е, че от тук, и това иска да кажа, вето не е налагала България. Но от тук нататък предстои елемента на ветото и изобщо механизма на ветото. И ние ще държим като партия при неизпълнение на някои от поетите обещания. Този механизъм да бъде използван в пълен обем. Само в случай, че Европейския съвет не реши да промени механизма за взимане на решение по отношение на външната политика, каквито нагласи виждаме, че има сред европейските политици, а именно взимане на решение с пълно мнозинство, а не с налагане на вето. Ако това се случи вчера, Любомир Кючуков, между другото, при нас беше песимист, че изобщо някога ще се случи това. Вижте, никой не знае. Защото Европейския съюз е в трансформация. Това беше едно от нещата, които между другото много силно ни безпокояха и нас. И където и аз съм изразявал това безпокойство, защото Европейския съюз се трансформира. Не може да с лека ръка да заобиколим този въпрос, който се повтаря от конференцията за бъдещето на Европа. Излезе с едно такова решение да се взимат решенията за външната политика, разширяването с така нареченото квалифицирано мнозинство. Зрителите не знаят, но да кажем, че там се изчислява силата на държавата съобразно нейното население. Тоест, големите така държави ще взимат и ще имат по-голяма тежест, отколкото малките държави в момента. Ако една, колкото и да е малка, наложи вето, то
не може да се стигне до решение. Точно това беше замисъл на Европейския съюз. Прощавайте, че малко ще се отклона. Механизма на ветото да защити тези държави като нашата. Малко. И да, нашата не е много малка. Средно, тя е средата. Добре. Но в крайна краща беше с една такава идея да не бъде налагано. И да не бъде използвано, нали, това като механизъм, но виждаме, че особено за външната политика нещата са много по-сериозни и излизат извън дори националните такива рамки. И да продължа, такова становище изрази президента Макрон. Такова становище изрази и канцлера Шолц. Абсолютно също становище, това беше миналата седмица, също становище тази седмица препотвърди и Урсула фон дер Лайен. Виждаме неща, които представляват поредица от едни целенасочени и организирани становища, действия, обработка на общественото мнение. Точно в тази посока. Големите държави посока. Да имат повече тежест да. По отношение на и за момента наистина може би това не може да се вземе като решение, но никой не знае каква трансформация в такъв труден момент с такава сериозна война на континента и с такива огромни предизвикателства и пред икономиката, и пред външната политика, и политиката за сигурност и отбрана, пред която изправя на Европейския съюз, ще бъдат и какви ще бъдат трансформациите. Искам да обърна внимание на нещо, което също е интересно. Виждаме ние държави, които бяха неутрални, Швеция, Финландия, които след агресията на Руската федерация подадоха своите документи да станат членове на НАТО. Но виждаме още нещо, което малко убегна. Това е в чисто европейски план. Как Дания, която искаше постоянно, тя даже така подписа и Лисабонския договор за Европейски съюз, с изключение, че няма да участва в политиката за отбрана, как изведнъж промени своето мнение. Предложи на референдум и в край на краищата нейната ориентация да участва активно в политиката за сигурност и отбрана, в европейската отбрана. И затова казваме, че не бива по никакъв начин да бъде пренебрегната една такава линия на поведение от основни европейски държави, от лидери, от председатели на европейски институции, които в край на краища заявявате, че правото на вето може да бъде ограничено. Добре, опасността я има. За момента така дипломацията е разделена на две. Някои смятат, че може би ще се случи, други смятат обаче, че това е невъзможно и че държави като Дания ще отстоят на своето и няма да позволят да им се отнеме правото на глас за сметка на по-големите държави. Преди седмица във връзка с войната в Украина говорихме за това какво може да се случи с Молдова. Още зато разяснихме нещата там. Появи се междувременно обаче железопътна и сухопътна блокада на Литва на стоки, предназначени за руския Калининград. Кажете, какво можем да очакваме от това събитие, от това, което се случи? Може ли да има нов военен фронт? Аз мисля, че наистина страстите там бяха изключително разгорещени, но последните няколко дни наблюдаваме едно затихване, нали, на тези заявления, на тази риторика и склонност да бъде ревизирана позициите на двете страни, защото това, което представлява Калининград, представлява част от руската територия. Но същевременно, между другото, транзита за тази част и за този анклав преминава през държави, които са поели ангажимент да спазват санкциите. И много от тези стоки, товари, материали всъщност представляват елементи от санкционния списък. И оттам започна една такава нажежена риторика, защото властите в Литва заявиха, че всъщност те изпълняват европейски изисквания. От Москва, от Кремъл, видяхме една наистина много рязка реакция. Заговори се за това, че Русия по нейната доктрина има право да използва всички сили и средства, за да осигури достъп до своята територия, тъй като, както споменах, Калининград е руски анклав. И даже заплаха за използването на военна сила. Искам да обърна внимание на вашите зрители. В момента състоянието на общественото мнение на военно-политическия елит в Москва е такова, че границите за начало на военна операция, война, те са размити. До там е стигнало нагнетяването в пропагандата. Четири месеца отбелязахме от нападението на Русия над Украина вчера само. Най-опасното е, че в руското общество свикнаха се състоянието на война. Това за тях се оказва, че вече не е граница, която трудно може да бъде преодолявана и вижте как заплашват. И за това се наложи, между другото, едно ново тълкуване и на Жозе Борел,
за статута, не толкова за статута на Калининград, а за трансфера, който може да бъде осъществяван към тази част от Руската федерация, съобразно санкциите, които пък Европейския съюз беше въвел. Все по-гласовите призива на украинския президент Зеленски към Съединените щати и Европа за изпращане на тежко въоръжение. Кажете ми според вас, ако се проточи войната още дълго, ще разполага ли Зеленски с още повече, с по-малко западна помощ или по-скоро тя ще намалее с времето? Вижте, ще разделя въпроса на две. Първото, което е продължителността на войната, е важна, както вие споменахте. Хайде да започнем от това. С продължаването на воденето на бойни действия и самия Зеленски заявява, че жертвите, които понася Украина, са с изключителни размери. Това е не само в личен състав, но и в бойна техника и въоръжение. Какво наблюдаваме в момента? Това е въоръжение, тежко въоръжение, което е най-нужно в момента, нали, за тяхните въоръжени сили, беше предоставено от складовете на държавите, които разполагаха с такова от времето на Варшавския договор. Това е основно съветско въоръжение. Танкове, бронетранспортьори, самоходни системи за залпов огън, самоходни артилерийски установки. Но то намалява. Складовете са изчерпани почти. И оттам възниква следния въпрос. Ако продължават бойните действия, те се проточат и продължи помощта на Запада, с какво точно въоръжение ще бъде, в какво ще се изразява тази помощ. И тя ще се изразява в западни системи, западни тежки въоръжения, западни такива артилерийски системи, но това означава и необходимостта да се обучи нов личен състав, абсолютно нов, и той да има възможност да борави с тази непозната до тогава бойна техника. Което виждате как продължителността на бойните действия водят до един друг проблем. Трябва да им нова армия, тъй като новото оръжие представлява нещо абсолютно ново за тези хора, които в момента са там на терена. За това обаче го има старото оръжие, такова, което България също произвежда. Да, старото оръжие, обаче, както споменах, заради интензивността на бойните действия, бързо се унищожава. И другото, което е втората част на въпроса. Всичко ще зависи не толкова от времето, въпреки че то е основен фактор, но и от развитието на бойните действия. Именно по какъв начин ще се развие успеха на операцията на едната страна и на контраоперациите, защитната отбранителна операция на другата. С две думи, дали бързо ще бъде пробит фронта? Дали бързо ще се срине тази отбранителна линия, която е изградена в източната част на страната, в Донбас? Имайте предвид, че войната и въоръжените сили не са разположени хомогенно, нали, на бойното поле. Те са струпани на определени участъци, в които са изградени отбранителни райони. И в момента, в който се получи пробив по-нататък, докато не се стигна до нов отбранителен район, общо взето територията не е в състояние да се отбранява от настъпващите сили. Така се е случило и във Втората световна война, когато при Сталинград и Курск, между другото, групировката на група армия на Вермахта е пробита и оттам започва едно настъпление и преследване през цяла Европа. Добре, вървим към финал на разговора. Няма как да не ви попитам и за темата, която днес се коментира. Тя е свързана с тази част от документ, който се появи в публичното пространство, в което се споменава, че въоръжение за Афганистан е било пренасочено българско към Украина. Нямаме представа от кога е този документ, нито дали е истински въобще, но премиера Кирил Петков го коментира днес и каза, че няма такова нещо. Отново потвърди, че България не предоставя оръжие на Украина. Моля ви да го коментирате само по-скоро с оглед на това, доставила ли е България за Афганистан и възможно ли е подобно пренасочване да се е случвало през годините или може би пък в последната година или преди войната? Да, вижте, тези министерства и по време на служебния кабинет, тогава отговаряше господин Кирил Петков за това министерство, по време на предишното, последното правителство бяха в ръцете на БСП, така че нашата партия няма отношение към това, но само да маркирам какви са правилата. Документите, които се представят в тази комисия междуведомствена, те имат крайен получател, така наречения end user. До тук, между другото, и на базата на този end user, там се разглеждат два режима, които са санкционни.
може да има режим на санкции за доставяне на въоръжение, боеприпаси, бойна техника, наложен от ООН и другия от Европейския съюз. Това са, общо взето, двете инстанции, институции. Тъй като сме го говорили, ако нямаме такива, България изнася към Европейския съюз. Да, ако няма такива забрани, както е към Полша, и ентюзера представлява Полша, оттам нататък държавата, която го купува, тя има задължението си да не го препраща за реекспорт. А има ли всъщност такова? Дали има реекспорт? Дали има задължението да не го прави? Дали в България се подписва този документ за ентюзер, за краен получател? Да, той се подписва със страната получател. Оттам нататък, какви са... искаме ли гаранции от Полша, че няма да го предоставим? Това е самия документ, с който те, нали, се задължават. Това оръжие да бъде за тях. Предоставено, съхранявано. Така. Но оттам нататък обаче вече по какъв начин се изпълнява това задължение, не мога да кажа. Добре, ще видим и за какво става въпрос този документ, ако бъдат извадени повече подробности. Както вие направихте уточнението, министри, е ясно сега, е министър от БСП. Преди това Кирил Петков припомниха те ни в служебния кабинет. А ние продължаваме след минута с ексклузивна среща. Ето кога ще видите. Ексклузивно. 32 години след плана Трамп. Успешен ли беше българският преход към пазарна икономика и какво ни чака? Говори авторът на националната стратегия Ричард Тран. Говори сега, предстои да видите ексклузивно интервю с един от архитектите, създали новата българска пазарна икономика след падането на комунизма. Той е Ричард Тран. По молба на Андрей Луканов през 90-та година комисия от Националната търговска камера на Съединените щати, начало с Ричард Тран, изготвя националната стратегия за преход към пазарна икономика. Известният като планът Тран е критикуван често през годините за това, че нейните изпълнители целенасочено разрушават страната ни чрез либерализирането на икономиката. Как вижда България към днешна дата? Какво препоръчва за еврозоната и какви са световните процеси, които ще ни засегнат? Следва интервюто на Симеон Гаспаров с доктор Ричард Тран, икономическия съветник на президентите Роналд Рейган и Джордж Буш, баща. Again, thank you so much. It's great. It's my pleasure. Thank you for inviting me. Доктор Ран, след падането на комунизма, вие сте един от архитектите на съвременната, модерна, пазарно ориентирана икономика на България. Мислите ли, че днес, толкова години след падането на Берлинската стена, България е една просперираща икономически страна? Аз мисля, че това без съмнение е така. Предполагам, че повечето визирители не са на възраст да помнят, защото това беше преди 1990-та. България беше много бедна държава, беше потисната държава, но днес има забележителна разлика. България е една нормална европейска държава. Нивото на просперитет е много, много по-високо от това, което беше. Имате основните свободи, но разбира се, никога нищо не е перфектно. Ето, например, аз съм голям критик на това, което се случи в Съединените щати. Имахме нещо прекрасно и го провалихме последните две години, но ще си го върнем. Това се случва. Държавите растат циклично нагоре, надолу, но като цяло България е един от най-успешните примери, както са и други държави от Източна Европа. Например, при балтийските държави, Румъния, Полша, Чехия, Словакия, Унгария, всички те се справиха много добре. Защото аз съм достатъчно стар и помня какво беше тогава в тези държави. По времето на комунизма. И тогава изобщо не бяха добре. Доктор Ран, защо България продължава да е една от най-бедните страни в Европейския съюз и как това може да се промени? Ами България беше по-бедна и тогава. Ако се върнете към края на 80-те години, България беше значително по-бедна от Унгария, където аз прекарах известно време, и от Чехия, дори от Полша. България изоставаше поради множество исторически причини. Затова не е изненадващо при положение, че другите държави също се движат напред в правилна посока, България да е на опашката. Но нивата на доходите в България са много по-високи, отколкото бяха тогава. В момента България е модерна пазарна икономика. Можете да купите каквото си пожелаете. Преди 90-та не можете.
Магазините бяха празни, изборът беше беден, хората имаха много нисък доход, всичко беше много, много по-зле от сега, включително здравните стандарти. Да, съгласен съм, че може да сме критични към много неща, които се случиха в България. И бих искал някои неща да са по-различни. Но като цяло, считам, че е успех. Аз работя в много държави, навсякъде по света. И аз не очаквам съвършенство. Очаквам да видя държавите да се движат в правилната посока. Преди около 30 години, когато започна икономическата реформа на България, ние преминахме в нещо като шокова терапия. Хората губеха работата си, спестяванията си, суперинфлация, живота беше много труден. Ако трябва да пренапишете вашия икономически план за развитието на България, бихте ли променили нещо? Откривате ли днес някакви грешки? България не приложи шок терапия и това беше един от проблемите. Държавите от Прибалтика и Полша, те приложиха шокова терапия и те се възстановиха много по-бързо. В България проблемът беше, че имаше много голяма корупция в съдебната система и това беше огромен проблем, който спря България. Това особено се усети по време на приватизацията. Ние помогнахме да направим програма за приватизация, но когато тя беше приложена, имаше толкова много корупция, че новата част на собственост изобщо не беше гарантирана. Друг проблем, с който се сблъскахме още в началото – валутния курс. Ние предложихме валутен борд или сериозна подкрепа на валутния курс и това не се случи чак до 97-98, когато въведохте валутния борд. Вие преминахте през два периода на висока инфлация. Едната беше в началото на 90-те и още една при друго правителство. Това сериозно помогна да се стопира икономиката, защото нямахте стабилна валута. Нашата препоръка за валутен борд я приложихме чак към края на 90-те. И тогава тя сработи много добре. Нашите приятели от Международния валутен фонд помогнаха да го внедрите. Но ако се върнете към доклада, аз писах точно тази глава за валутния борд и още през 90-та година съм препоръчал да го въведете. И какво стана? Загубихте 7-8 години, докато го направите. Аз виждам две големи грешки. Не отделихте достатъчно време да сложите край на корупцията и да гарантирате частната собственост. Смятате ли, че корупцията е още пречка пред българската икономика? Да, корупцията е проблем навсякъде. В Съединените щати на времето нямахме корупция, но сега има все повече, което хич не е по вкуса ми. В България корупцията представлява проблем. Предполагам, че не толкова колкото преди 30 години. Имате напредък, но далеч недостатъчен според мен. Когато говоря с американски приятели и им казвам, че нашите данъци са по-ниски от тези в Съединените щати или Германия, и те много се впечатляват. Но аз виждам какъв е стандартът на живота в Съединените щати, в Германия, в Италия, и той е много по-висок. На какво се дължат тези разлики? Това, което България направи много добре и това, което е пример за целия свят, е въвеждането на плоския данък – корпоративен и върху дохода на физическите лица. Това сработи изключително добре и е пример за целия свят. Но вие имате и много други данъци, включително социални осигуровки и общо данъчната тежест не е по-ниска от тази в другите европейски държави или в Съединените щати. Независимо от ниския подоходен данък, аз смятам, че това е част успех. Плоският данък е голям успех, но другите данъци и осигуровки заличават този успех. Според вас, добре ли ще е за българската икономика България да приеме еврото като официална валута? Преди няколко години щях да кажа твърдо да. Проблемът е какво ще имате, ако нямате еврото. Вие вече сте вързани към еврото. Основните валути – американския долар, еврото и иената. Когато казвам еврото, аз мисля за държавите в Съюз, но все пак отделни държави, които имат огромни дългове. А дълговете са огромен проблем пред бъдещия икономически растеж.
Аз в момента пиша доклад по темата. Трудно е да си представим как се справят тези държави с този огромен дълг без висока инфлация или с сериозно урязване на публичните разходи. Та въпреки, че да сте част от еврото би ви донесло големи предимства, България има много по-малка задлъжнялост като процент от брутния вътрешен продукт от другите държави и това е едно от вашите предимства. И не бива да го губите. А да го използвате, като внимавате с разходите и като подсигурите добра стабилност на валутата си. В момента страдате от висока инфлация. Това не е необходимо и Централната банка е отговорна за това. Тя трябва да свали инфлацията до 2%. Ако направят това, аз мога със сигурност да ви кажа, не се присъединявайте към еврото. Дадох ви доста объркващ отговор и се извинявам, но ситуацията е доста сложна. Доктор Ан, къде се намираме в момента по отношение на световната икономическа криза? В началото на нея ли сме, посредата ли сме или излизаме от нея? Войната е изключително притеснителна. Напомня ми на Първата световна война. Война за нищо, война без причина. Путин нападна Украйна, нещо, което трябваше да се реши чрез дипломация. Това, което се случва, дестабилизира целия свят. Покачва цените на храните навсякъде по света. Хората се изнервят, всички обедняват, няма победители, страдат както руснаците, така и украинците, така и всички останали страни. Ние живеем в глобална икономика и всички страдаме. Гледайки цените на храните, гледам африканските държави и други, които са големи вносители на храни. Разбира се, България е богата на селскостопанска продукция, но други държави, например в Близкия изток, това представлява голям проблем, защото са зависими от вноса на храни от Русия, от Украина и от други държави. Защо не сте много оптимистичен? Аз по природа съм оптимист, но също така съм любител на историята. И ако погледнем точно преди Първата световна война, 1910-1911, светът е бил прекрасно място. Световната търговия е разцъфтявала и започва Първата световна война. Война за нищо. И всички са си мислили, че всичко ще приключи след няколко седмици. Но какво се случва? Държавите започват да воюват едни срещу други, без причина. И резултатът е 20 милиона жертви и един обеднял свят. Гледам колко много грешки могат да бъдат допуснати. Путин има атомни бомби, атомни ракети. Ако започне да се отчаива, защото той е притиснат, той е персона нон грата навсякъде, но ако пусне атомна бомба някъде и другите ядрени сили отговорят, и може да развиете много сценарии за това как тази ситуация може да излезе извън контрол. За мен е особено притеснително, защото ако имаме много слабо правителство в момента, може би най-слабия политически лидер в моя живот. Ако Роналд Рейган, Джордж Буш или дори Доналд Тръмп бяха начело, не мисля, че това щеше да се случи. В крайна сметка, това са картите, с които играем. И за мен е повод за сериозни притеснения. Поддържате ли връзка с България или все още с хора от България, които са в правителството или в бизнеса? Не с политиците, но с хората от мозъчните тръстове, пазарната икономика. Когато дойдат в Съединените щати, се виждаме, обядваме заедно, обсъждаме, но вече не изследвам България така както на времето. Вече не се занимавам с политика както преди 20-30 години. Аз пиша седмични колонки на тази тема икономика, предназначени за американската, но някои и за международната публика. И работя за компания, занимаваща се с криптовалута, дигитална валута. Това ми е интересно и ме заинтригова, но е доста различно. През 90-те години се занимавах активно с политика и с промяната, но това беше преди много години. Доктор Ан, ако имате 1 милион долара, бихте ли ги инвестирали в българската икономика, в българските банки или бихте ги инвестирали в Съединените щати или в Германия, например? Не знам за Германия, но има сектори в Съединените щати, в които бих инвестирал и инвестирам.
В България не бих инвестирал в банки, но в някои производствени сектори, в туризъм по морето, може би. Аз мисля, че крайбрежието ви покрай Черно море е впечатляващо и трябва да го рекламирате повече. Българите умеете много неща и доста сектори в България се справят доста добре. Например, сектора на високите технологии. Не бих се поколебал да инвестирам, ако открия правилната компания. Доктор Ан, какъв съвет бихте дали днес на хората на България, на управляващите? Как да оцелеем в тази икономическа криза? Как да се справим с трудностите и да продължим напред към по-добър живот? Върнете се към основните неща. Ключът е върховенството на закона. Това е борбата с корупцията, която е вечна и всички държави я водят, но е важно да не се предавате. Много е важно. Когато се сключи договор, той да се изпълни. Това е нещо, което много харесвам при скандинавските и при балтийските страни. Винаги съм се възхищавал на финландците. Когато бях в България, пътувах много и до Финландия. Например, с финландец можеш да сключиш устен договор и да си сигурен, че договорът ще бъде спазен. Никой няма да те измами. Това е тяхната култура, тяхното разбиране, техните традиции и това подобрява ефективността. Естонците също са така. Това намалява разходите за развиване на бизнес и прави живота по-лесен. Затова концентрирайте се върху корупцията и върховенството на закона. Останалото си го знаете. Махнете данъчните пречки. Махнете свръхрегулацията. През 90-та имахте цял куп закони, а правителството, за щастие, нямаше пари да плати на администрацията. Казвам за щастие, защото тогава им казах, че голяма част от тази администрация се занимава с това огромно количество свръхрегулация. Премахнете излишната регулация и администрация. Вие днес имате свободна търговия, но през 90-та имахте много сериозен проблем с контрабандата. Стреляха, избиваха служители на администрацията. И тогава ме питаха какво да правят. Аз казах, да започнете свободна търговия. Всички стоки ще са налични. Престъпниците няма да правят такива пари и никой няма да става тяхна жертва. Разбира се, сега дори сте част от Европейския съюз. Понякога много неща могат да се получат, ако просто спрем да ги правим. И това е валидно за правителството на всяка държава. Това място ще се подобри значително, ако политиците излязат в отпуск. Използваме го и в Съединените щати. Нещата в Съединените щати вървят по-добре, когато Конгресът е в почивка. Имаме и друга такава поговорка. Свободите на всички ни са в опасност, когато законодателите заседават. Политиците винаги искат да контролират живота на другите. Томас Джеферсън, един от нашите бащи-основатели, е говорил за това. За толкова време изчистихме буклуците и сега хайде да трупаме нов буклук още 30 години. Трябва хубаво да се види какво може правителството да не прави и просто да спре да го прави. И това ще допринесе много за икономическия растеж. Хората, предприемачите са много добри в това да се грижат за другите. Така е и в България. Фермерите, те знаят как да гледат зеленчуците, как да ги берат, как да ги транспортират. Не трябва правителството да ги получава. Те знаят по-добре.